Здравейте на всички, днес ще ви покажа как си теглите The Sims. Първото нещо, което влизате в Замунда, в Банани. Ако, разбира се, искате да имате пиратската версия. Аз по принцип предпочитам пиратската версия, за да не плащам. Този начин, ако да кажем сте стеглили много Sims и не са ви вървели, този начин почти съм сигурен, че на вас ще ви тръгне. И, да, нека да ви покажа и вие правите това, което и аз. И така ще се разберем, нали? И първото нещо, което трябва да направим е да запишем The Sims. Оп. The Sims. Опа! The Sims 4. И това, което трябва да направите, да изтеглите ето това. Релоудера. Оп. Се съм да зареди. Чакай, добре. Теглите си The Sims. Ето точно тази. Ето го и такова описанието на... знаете. И стеглите, като цъкнете върху това, The Sims 4 Reloader. След като си стеглите това, ще видите The Sims 4, нали, след като ви се зареди, ще влезете. И след това натискате два пъти върху ето това, за да маутните диска, нали, то по принцип трябва Diamond Tools, но понеже аз съм на Windows 10 и на мен не ми трябва Diamond Tools. Ако се да кажем на Windows 7 ще ви трябва Diamond Tools. Значи, второто нещо, натискате Setup. Чайте съм. Натискате това. Окей. Сега натискате Setup. И тук ви иска да си изберете език. Да кажем, ако говорите полски и български, може да си изберете с полски. Ако да кажем, искате някакъв по-близък език до български, изберете руски, но аз искам да си ми английски. Да, това е дали ако играта ни е харесала да си я купиме, но просто натискаме окей. Спираме музиката. И тук ще ни излезе дали искаме да си сложим самата игра, в кой диск искаме. Аз по принцип искам ето, защото там съхранявам игрите. Това натискате Next и те не са задължителни, може да ги махате. В смисъл дали да има иконка играта или трябва да влизате в диска, в който сте сложили. Аз тези неща ги предпочитам. След това натискате Install и след като тя ще се инсталира, ще ви даде едно Finish. Натискате Finish, но аз сега няма го правя. Но това далеч не е всичко. Опа. Второто нещо е, натискате десен бутон върху The Sims, отваряне на местоположението на файла. Така. Сега, влизате в... връщате се пак тук. Натискате папка крак. Натискате Game и после Bin. Тези неща ги копирате. Копирай. И ги поставяте тук. След като всичко това ви е готово, играта ще ви тръгне. Ако нещо ще ви тръгне, потърсете помощ от мен в описанието на този клип. Да кажем, дайте си скайпа или нещо такова. Надявам се да съм ви помогнал с този клип. Играта тръгва, аз даже съм играл малко. Но сега не мога да ви покажа. Защото към тази студията ми е бъгнато и да обработвам клипа, нали? Няма да обработвам този клип. Добре, надявам се да съм ви помогнал и чао!